Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър! В програмата на правителството в приоритет 17 записано подобрено и координирано противодействие на превенция на конвенционалната престъпност. Конвенционалната или битовата престъпност е бич за малките и средно големи населени места и в тази връзка, господин Министър, моят въпрос към Вас е: преразпределен ли е кадрови ресурс цел увеличаване присъствието на униформен полицейски състав в малки и средно големи населени места? Колко и в какви населени места? И има ли постоянно покритие по общини с видеонаблюдение на основни артерии с криминогенен потенциал по предварително зададени критерии и предписания от МВР? Благодаря. Благодаря, господин Топчиев. Имате думата за отговор, господин Министър. Разповядайте. Благодаря, господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Топчиев. В изпълнение на моя заповед от 6 месец 2017 година са утвърдени правила за организация по опазване на обществен ред и противодействие на конвенционалната престъпност в населените места, в които няма постоянно полицейско присъствие, както и ваш интерес. С въвеждането на тези правила се създава организация за ефективно опазване на обществен ред и противодействие на тази престъпност с цел увеличаване присъствие на полицейския състав в малките населени места. Директорите на столичната дирекция на МВР и областните дирекции на Министерството на вътрешните работи ежемесечно извършват анализ на състоянието на оперативната обстановка, състоянието на обществения ред и противодействие на престъпността на всяко едно районно управление. На база направените изводи и при констатиране на влошаване на състоянието на оперативната обстановка и нейните показатели за дадено населено място се разработват планове и се провеждат специални операции, полицейски операции. При провеждането на тези специални полицейски операции директорите на и столичната и на областните дирекции на МВР преразпределят силите и средства на охранителна, пътна, криминална полиция и ги пренасочват там, където има повече нужда от тях и обстановката е променена. Когато има недостиг на сили и средства в дадена областна дирекция на МВР, се оказва съдействие от дирекция жандармерия. Във връзка с изграждането на системи за видеонаблюдение в населени места, с министерска заповед от април месец 2016 година са утвърдени насоки, както казахте, за определяне местата за изграждане на системи за видеонаблюдение и на минимални функционални технически изисквания към системите. Тези насоки, този документ, има за цел да създаде организация и определяне на места за разполагане на системите, като се определят фокусни така наречени точки, които са по смисъла на тези насоки, на този документ се явяват уязвими обществени места и съоръжения, места за наличие на повишена криминогенна обстановка, кръстовища, пътни артерии с завишени пътникопоток и концентрация на пътно-транспортни произшествия и други. Министерството на вътрешните работи е отправило писмено предложение към Министерството на регионалното развитие и благоустройството насоките този документ да се използва като изисквания и критерии за оценяване на проектите на общините. В изпълнение на утвърдените насоки на този документ са проведени срещи между представителите на областните дирекции на МВР и общините. В страната на територията на структурите на МВР и в хода на своята дейност са изразявани становища и са давани препоръки и предписания за използване на тези системи за видеонаблюдение с цел осигуряване превенция най-вече на престъпността. От представената информация от регионалните структури на Министерството на вътрешните работи се установи, че в 165 общини в Република България има изградени системи за видеонаблюдение, обхващащи входно-изходните артерии, кръстовища, основни пътни артерии, места с повишена криминогенна обстановка. Системите са изграждани в различен период от време, като за някои от тях е предвидено обновяване и разширяване на обхвата. Допълнително в 18 общини на различен етап се реализират проекти в момента за видеонаблюдение. Между структурите на Министерството и общините в Република България на база на сключени споразумения за сътрудничество и взаимодействие се предоставя свързаност на някои от тези изградени системи за видеонаблюдение с цел опазване на обществения ред, противодействие на престъпност и обезпечаване сигурността на гражданите на територията, на която живеят. Благодаря ви. Благодаря, господин Министър. Имате думата за реплика, господин Топчиев. Уважаеми господин Министър, няма как да съм доволен от вашия отговор. Вие за пореден път абдикирате от вашите ангажименти чрез този отговор, който ми дадохте в приоритет 17, цел 50, мерка 192. Е записано: преразпределение на кадрови ресурс цел увеличане присъствието на униформен полицейски състав в малки и средно големи населени места чрез назначаване на поне 1000 униформени служители в полиция и жандармерия.
Вие във вашата предизборна кампания обещахте във всяко населено място да има полицейски служител, точно с тази цел превенция и противодействие на конвенционалната престъпност, абдикирахте от това. След това ще назначите постови патрули, за които няма бензин, и след това чрез закона за частната охранителна дейност прехвърляте това всичко на частните охранители. За пореден път показвате, че абдикирате от вашите обещания. Това нашите избиратели го виждат и със сигурност те ще кажат своята дума при следващите избори. Благодаря. Благодаря, господин Топчиев. Дуплика, господин министър, имате думата. Благодаря, господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Топчиев. Този път ще ви прочета въпросите. Първо сте ми задали два въпроса. Аз избрах да отговоря за времето, което сте ми дали, на единия от тях. Първият въпрос е: преразпределен ли е кадровия ресурс с цел увеличаване присъствието на оформени полицейски състав в малки и средно големи населени места? Колко и какви населени места? Първи въпрос. Вторият въпрос. Има ли постигнато покритие по общини с видеонаблюдение и основни артерии с криминогенен потенциал по предварително зададени критерии и предприятия на МВР? Ви отговорих дословно. Какво има и къде и какво е направено? По първи въпрос, в това време ще се опитам да ви отговоря, но ви моля да задавате по един въпрос. Всъщност това е въпрос на председателството, не е ваш. Полицай на всяко населено място. Благодаря ви за възможността да ви прочета какво е написано в програмата, защото много се злоупотребява с това. Полицейско присъствие във всяко населено място, цитирам дословно програмата на правителството, означава, надолу чета текст, териториално преразпределение на кадровия ресурс с цел увеличаване на оформения полицейски състав, преразпределение в малки и средно големи населени места, чрез назначаване на поне 1000 униформени служители и полиции от полицията или жандармерията. До момента са назначени 1342. До момента. Моля ви, господин Янков, не отправяйте обиди към министър. И аз отговарям само за времето от 5 май до нова година. Не по-малко. Ние сме назначили повече. Това е справката и това е истината, и аз отговарям на този въпрос. На частта от въпроса къде е разпределен, къде са разпределените, разпределени са в тези насоки, е написано там, не случайно има такава моя заповед. Какво се прави? Има мобилни групи, те се движат така, че да покрият всичките 5256 населени места, толкова са населените места, от които 4999 са селата. Това правим, така е написано в програмата, и аз твърдя пред вас, ето тази трибуна, че това е изпълнено по този начин, който ви докладвам. 1342 души са назначени. Благодаря ви. Благодаря ви, господин министър.